За нерегламентирано предлагане и продажба на храни на съмнителни търговски обекти са извършени 19 проверки на територията на областта от Агенцията по храните и икономическа полиция. До момента са съставени 11 акта и 2 предписания, като акцията продължава. Проверявахме обекти, които сме проверявали, съставили сме им актове за нарушения, конфискували сме им стоката, те пак продължават да работят. Имаме конфискувана над 600 кг храна с неизяснен произход. Един от рецидивистите, които с години си позволяват незаконната дейност, е търговски обект, който предлага млечни продукти. Припомняме, че екипът на телевизия СКАТ в Стара Загора преди 6 години влезе в обекта с скрита камера и закупи от въпросните продукти, след което подаде сигнал към Агенцията по храните. При извършената от тях проверка се оказа, че продукцията се предлага при изключително опасни хигиенни условия в помещение, в което живеят котки и кучета. Жената, която продължава да нарушава правилата и да работи по този начин, многократно в периода от първата проверка с вас, многократно идва, многократно сме говорили, многократно сме давали всичко от себе си, нещата да се случат както трябва за нея, да се узакони бизнеса, помагали сме и със съвети и по всякакъв начин, обещания от нейна страна много. Явно тя самата не желае да работи по правилата. Проверявани са и пазари, на които е известно, че се продават нерегламентирано храни от животински произход от Турция, което е абсолютно забранено в рамките на Европейския съюз. Установени са нарушения. Актовете варират от 1500 до 2000 лева, а готовата продукция и суровините се изземват.